Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Когато падаш, това е животът. Когато обаче се изправяш, това е характерът ти. Едва ли има човек, който да не знае какво е да паднеш и да се удариш много. Едва ли има човек, който не е преминавал през трудности, през жега в живота си, през поредица от неща, които го кара да се чувства зле. Не всеки човек обаче може да стане и да се изправи и да продължи напред. И още по-малко са онези хора, които имат силата не просто да станат и да се изправят и да вземат решение да продължат напред, но да вземат решение да променят кардинално начина, по който гледат на света. Ето това е истински голямата сила. Много хора падат, ставят, изправят се и започват да се оплакват как са паднали, колко им е било трудно да стават и така нататък. Разбира се, всеки човек има моменти, в които се оплаква. Но какво да направиш, с какво да започнеш, тогава когато си усетил, че повече живота ти не може да продължи по начина, по който върви в момента, и тогава когато знаеш, че е време за някакво решение, за генерална промяна на посоката на твоя живот. Сега в период, в който сме в енергийна жега, в период, в който има хора, на които им е много трудно, защото обстоятелствата около нас са такива, наблюдавам изключително много този феномен. Хората, които работят върху себе си или са започнали да работят върху себе си, те минават с много по-голяма лекота през тези периоди и даже взимат тази силна енергия, която е около нас, и всъщност я насочват в посока така, че тя да работи за тях. Обаче хората, които не работят върху себе си, които не правят малки стъпчици всеки ден, всъщност това са хората, за които тази енергийна жега се превръща в истинска буря и истински катаклизъм. Точно заради това съм избрала тези изключително важни и ключови 6 неща, от които е важно да започнеш. Те няма да бъдат подредени по приоритет, но много е вероятно дори да си поел по пътя към себе си, защото говорим единствено и само за пътя към себе си, не към някой друг и не към нещо извън нас, а пътя навътре към теб. Дори да си поел по пътя, може би ще ти бъде изключително полезно, защото сигурно някъде ще усетиш, че има нещо, което не е съвсем достатъчно. Първото нещо и на първо място, това, което наистина смятам, че е най-важно. Да се превърнеш в най-добрия си приятел. Първо е взаимоотношението ти с самия теб. Къде сме тръгнали да изграждаме взаимоотношения с другите, след като вътре в нас бушуват бури и след като ние не се чувстваме хармонично, когато сме насаме с себе си? Толкова сме критични към себе си, толкова сме безпощадни към себе си, че онова, което бих ти казала, помисли си, ти си добър приятел и лоялен приятел, аз го знам прекрасно, защото знам какви са хората, с които се привличаме и се събираме в това прекрасно пространство, което споделяме заедно. Как се отнасяш към най-добрия си приятел? Към човека, за който истински те е грижа? С внимание, с грижа, с обич, с търпение, с търпимост. В повечето случаи, нали? А как се отнасяш към самия теб? Точно по обратния начин. С нетърпимост, с нетърпение, с недоверие и всичките онези неща, добавени и гарнирани с супер сериозната критика, която отправяш към теб. Превърни се в най-добрия приятел на самия теб. Превърни се в най-добрия си приятел, в най-голямата си подкрепа, в човека, който да ти дава, разбира се, поглед отстрани и посока на къде още имаш да вървиш, пътя, който още предстои да изминеш. Всички ние имаме толкова много път пред нас.
Но махни този безпощаден вътрешен критикар. Винаги, когато тръгнеш да се критикуваш, винаги си задай въпроса: какво бих казал на най-близкия, най-скъпия човек до мен и най-добрия ми приятел? Аз бих му дал подкрепата си, а не безпощадната си, понякога грозна критика. Струва си да се замислиш върху това. Първо нещо от тези 6, които съм подбрала за теб. Превърни се в най-добрата подкрепа и в най-добрия си приятел. Някой беше казал, мисля Джейн Фонда, напомни ми ако бъркам, че ръката, в която винаги можеш да намериш подкрепа и опора, е закачена на собственото ти рамо. И това е точно така. Ако започнеш да намираш опора в доброто отношение към самия теб, тогава цялата Вселена ще започне да ти помага. Да се справиш, да ставаш, ще се намерят хора, приятели, човеци, близки, които да ти подадат ръка. Но докато ти не го направиш сам за себе си, това трудно ще се случи отвън. Защото помниш ли, онова, което излучваме от нас, е онова, което привличаме в живота си. Така че, прекрасно и слънчево същество, помисли върху това да се превърнеш сам на себе си в най-добрия си приятел. Не в най-безпощадния си критик, такъв какъвто дори не си и към най-хората, които не са ти симпатични. Ти дори към хората, които не са ти симпатични, продължаваш да намираш сила да бъдеш любезен и внимателен. В повечето случаи е така. А към себе си проявяваш тотална нетърпимост и безпощадна самокритичност. Време е това да започнеш малко по малко да го омекотяваш. А омекотяването започва да се случва с осъзнаването. Кой е най-добрият ти приятел? Сигурна съм, че имаш прекрасни хора около теб, но дали онова, което даваш на най-добрия си приятел и отношението ти към него, е онова, с което можеш да се похвалиш, че правиш и за самия теб? Ето един въпрос, върху който наистина си струва да осмислиш, да огледаш нещата, да ги почувстваш и всеки път, когато тръгнеш да се самолинчуваш, често го правиш, да си кажеш как бих подходил, ако това беше най-добрия ми приятел. Как бих го подкрепил, какви думи бих му казал. И кажи тези думи и окажи тази подкрепа на теб. Също, ти също го заслужаваш. Второто изключително ключово нещо, което е важно да започнеш да правиш за теб, това е да учиш. Знам, че звучи странно, ще ми кажеш, ама аз завърших средно образование, завърших висше образование, даже имам 2, даже имам 3. Да, ние тук сме хората с многото висше образование, аз самата имам доста. Но промени се енергията на времето, в което живеем. И ние живеем във време, в което е нужно непрекъснато да еволюираш собствените си знания. Непрекъснато да учиш по нещо ново. Времената, в които завършвахме основно, висше, средно образование и оттам нататък нищо ново не ни се налагаше да учим, отдавна отминаха. И затова е много важно да съхраняваш любопитството, което имаш към знанието, любопитството към новите неща, към нещата, в които все още не си добър. Умееш ли да учиш? Защото всеки един момент, аз самата съм един от тези хора, на които абсолютно непрекъснато ми изкачат нови неща и ми се налага да уча толкова много нови неща, за които до съвсем скоро, от които съм нямала никакво понятие до съвсем скоро. Дори в момента съм в такъв процес. Налага ми се да вляза в съвсем различна води, да плувам в съвсем различен океан, ме хвърли живота и ми се налага да се уча да правя коренно различни неща от нещата, които мога и смятам, че правя прилично добре. Живота е голям учител. И тези, които успяват да учат, и непрекъснато да учат и да проявяват любопитство и любознателност към новите неща, ето това са хората, които ще се справят и на които ще им се получава все по-добре. Да учиш нови неща,
да се научиш да учиш, да пазиш и да съхраняваш това любопитство към знанието, към това, което все още ти предстои да научиш и да така, влезеш в едни абсолютно различни дебри, в едни коренно различни води и частоти на вибрации. Всеки ден ни се налага да го правим, нека да го правим с истинско удоволствие и любопитство. Трето място. Едно от много важните неща, без които в съвременния човек все по-трудно се справя, това е медитацията. Аз вярвам, че повечето от вас използват тази феноменална практика и както беше написало едно момиче под едно от лайфчетата ми съвсем наскоро, да, съвременният човек, на него му е все по-невъзможно да се справя с целият този товар, който се излива върху нас и психически, и емоционален, и енергиен, и физически, без медитацията. Медитацията е дар, който ни е завещан от много-много хиляди години от нашите предци, дори бих казала не съвсем от нашата раса. Медитацията е изключителен дар, която също като това, за което си говорихме преди малко, има силата да се трансформира, така че да бъде адекватна за нуждите на съвременния човек. Онова, което е нужно на съвременния човек, така че той да може да се адаптира и да се справя с сегашните условия на живот. Медитацията отдавна не е за онези хора, както повечето от нас си го представяха преди, едни хора, които са отишли в една пещера и там в тишина и спокойствие са отделили време, за да медитират и да издигат духовно себе си. Точно обратното. Медитацията е практика, която да ни помогне за съвременния начин на живот, да живеем малко по-хармонично, да живеем по-смислен, по-балансиран и по-пълноценен живот, точно тук, където сме. Тя не ни кара да се отделяме в пещери, да се изолираме в някакви недостъпни места, за да можем ние да медитираме. Медитацията ни дава точно това високо качество на живот. Хем релаксираш и през това време възстановяваш енергийния баланс, зареждаш физическото тяло, възвръщаш силата и енергията. Хем в същото време успокояваш емоциите, успокояваш ума и мисловния поток. Хем в същото време ти през медитацията сътворяваш качеството на този живот, който наистина искаш да изживееш. Огромна е силата на медитацията, особено в тази форма, която е адекватна и адаптивна за съвременния човек. Създал съм възхитителна колекция от много, вече са почти 20 медитации за различни аспекти на живота, за различни теми, които те вълнуват. И аз съм безкрайно щастлива и благодарна, защото знам, че тези практики ти помагат да правиш истински чудеса в живота ти. Невъзможно е съвременния човек или става все по-трудно да живее пълноценно, да живее в радост, да живее качествено без тази прекрасна практика. Поне за мен е така и наистина, откакто открих всичките тези неща, за които си говорим тук, живота ми започна да придобива съвсем друго качество, съвсем друга честота и съвсем по друг начин започнах да възприемам всичко това, което ми се случва. На четвърто място, изключително важно, продължавам нататък, защото всички тези неща са изключително скъпоценни. Научи се да поемаш отговорност за това, което ти се случва. Научи се да поемаш отговорност за всичко това, което правиш в живота си, но и за всичко това, което не правиш. Защото всичко това, което правиш в живота си, то живота ти откликва, енергиите на Вселената ти връщат същото от това, което излъчваш от теб. Обаче всичко това, което не правиш, също трябва да си готов да понесеш последствията от нещата, които не правиш за себе си. Много сме мързеливички. Прекрасно и отлично виждаш едни хора, които отлично разбират живота. Те отлично разбират живота и начина, по който живота работи, функционира и действа.
Те отлично разбират това, което трябва да се прави и е добре да се прави. Но те по никакъв начин не го правят за себе си. И по никакъв начин не се възползват за себе си от тези огромни знания, които имат. Казвам го с леко, така, леко в кавички. Мисля, че ме усещаш прекрасно. Поеми отговорност за нещата, които ти се случват. Това не означава, връщаме се на първата точка, това не означава да самобичуваш себе си и да се самокритикуваш непрекъснато до болка. Това означава обаче, че когато нещо не се получава по начина, по който искаш, не дей, насочвай стрелите на обвинението навън от теб. Непрекъснато намираме кой за какво да ни е виновен. И винаги този някой, който е виновен, да не ни се получат нещата по начина, по който ни се иска. Той винаги е някъде извън нас. Нещо, обстоятелство или човек, което е извън теб. Прекрасно и слънчево същество. Трябва да ти го кажа, и то в прав текст. Никой не ти е виновен. Не ти е виновно семейството, не ти е виновен партньорът ти, не са ти виновни децата ти, не ти е виновно обществото, не ти е виновен съседа, не ти е виновен шефа, не ти е виновен подчинение, не ти е виновно времето, в което живеем, не ти е виновно слънцето, жегата, това, че има прекалено много слънце или че няма прекалено много слънце. Всичко се крие вътре в теб. И докато не започнеш да търсиш вътре в теб, ще бъдеш много далече от всичко онова, което желаеш да се влее в живота ти. Поеми отговорност за онова, което се случва в живота ти. Не означава да насочиш стрелите към теб. Не означава да ги вземеш от външния свят и да ги насочиш към теб. Означава обаче, че когато нещо не ти се получи, да си дадеш сметка, че то не ти се е получило, защото може би има още гледни точки, още неща върху които е важно да поработиш, още неща върху които е добре да понаучиш, да шлифоваш себе си, да практикуваш, да усъвършенстваш. Не защото някой друг ти е виновен, а защото има още път напред пред теб. Изключително ключов момент да се научиш да поемаш отговорност. Без обаче да насочваш стрелите, отровата, критиката и безпощадността към самия теб. Окей, път е. Всеки е минал през този път. Може би наистина в момента не ми се получава, но да, защото аз имам още какво да свърша върху себе си. И тогава, когато се научиш да поемаш отговорност, ти ще си поел живота си в твоите ръце. Ти няма да си някаква лодка без платна, която се мандахерца, която се движи, която се люшка на където и отвее вятъра. Ти ще знаеш, че дори да не си в точната посока и на правилното място, в теб се крие, в теб се корени силата да преобърнеш посоката и да тръгнеш в посока на живота, който искаш да бъде. Поеми отговорност. Без самокритика, автоирония и всичките тези отровни стрели. И тогава ще започнеш истинската промяна и катарзис. Докато си най-добрия си приятел, поеми отговорност за живота, посоката и мястото, където се намираш. Свързани са останалите две неща, които ще ти кажа с това. Петото нещо, което смятам, че е изключително важно, е да започнеш да внимаваш за нещата, които допускаш в живота си. Хората, които допускаш в живота си. Информацията, която допускаш в живота си. Книгите, които четеш. Предаванията, които гледаш. Филмите, които наблюдаваш. Музиката, която слушаш. Нещата, които допускаш до теб. Всички тези неща формират вибрационната среда, в която ти се намираш. Вибрационната среда, в която ти израстваш. И колкото по-отровни са всички тези неща, които ти си избрал, толкова по-трудно ще ти бъде да правиш тази промяна
която вече си започнал, вярвам в това. Така че избирай мъдро нещата, които допускаш в живота си. Разбира се, аз чувам какво ми казваш. Знам, че сега ще ми кажеш, има неща, които няма как да избера в живота си. Окей, има, със сигурност има такива, но те са много по-малката част. За да имаш тези неща, които няма как да избереш и те да бъдат точно по този начин позиционирани в живота си, ти си ги привлякал по някакъв начин в твоя живот. Ето тук отново се връщаме на четвъртата точка – да поемеш отговорност. Остави големите неща, които смяташ, че не можеш да промениш и започни с малките неща, които зависят от теб. Хората, с които общуваш и на които подаряваш времето, енергията и настроението си. Информационният поток, който пускаш да стига до теб и да ти влияе. Всички тези неща зависят от теб в някаква голяма степен. Започни от тези, които вярваш и осъзнаваш, че зависят от теб. И ще видиш как останалите, онези трудните, онези тежките, онези тегавите, също ще започнат да ти се показват по един различен начин. И въобще не ми се доверявай, опитай, пробвай, виж какво ще се случи. Но прави неща, не дей само да оставаш на ниво, аз това го разбирам, аз отлично ги разбирам тези неща, аз просто съм прочел толкова много книги и то толкова отдавна, аз знам толкова много за живота. Значи в такъв случай живота ти трябва да е все по-прекрасен. И още едно нещо, върху което си струва да помислиш, особено ако си взел решение да промениш генерално посоката на живота си. Особено ако ти е дошло до гуша, особено ако ти е писнало от някакви неща, които едно след друго да идват в живота ти. И ти наистина много е ключов този момент, в който просто избесняваш, в който просто ти писва от някакви неща и взимаш решение да ги промениш. Обаче всяка външна промяна започва с теб. Нека не се заблуждаваме. Опитвал си се да промениш външните обстоятелства. Опитвал си се безброй много пъти да подреждаш и пренареждаш някакви обстоятелства, които не зависят от теб и които са навън от теб. Все нещо ще ти обягне, все нещо ще намери своя начин да бъде подредено. До кога ще зависиш от външните обстоятелства? Стъпвай на теб. Та, шестото нещо, което вярвам, че е важно за теб, истински ще ти помогне. Научи се да казваш не. Научи се да поставяш сам своите граници на търпимост, граници на възприятие, граници, до които допускаш, докъде, колко и дали изобщо да допускаш някакви неща в живота ти. Научи се да казваш не. Не. Въобще не е трудно да казваш не. Трудно е само в твоите мисли и начина, по който си научен. Обаче след като си се научил да казваш да на всичко, имаше един много хубав филм, Yes Man се казваше, с Джим Кери, но това е една съвсем друга тема, където той се опитваше да казва да на абсолютно всичко. Преди обаче да започнеш да казваш да, трябва да се научиш да казваш не. Защото само когато се научиш да казваш не, само тогава ще освободиш място на много нови да да дойдат в живота ти. Ако не се научиш да казваш не, ти да определяш и лекичко да насочваш границите на допустимото и на това, в което някой може да навлиза или нещо в твоето лично пространство и твой вътрешен свят, ако не се научиш да казваш не, ще пропуснеш много прекрасни неща, на които да кажеш да. Така че учи се да казваш не. Дори започни веднага с мен. Ако си сам, ако няма някой около теб, ако има някой около тебе, не го прави. Но ако си сам, просто си кажи на глас, защото ти не си свикнал да го чуваш от себе си. Кажи си не, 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 не. Кажи си няколко пъти не. И ще видиш, че няма нищо лошо в това не. Ако го кажеш без да обидиш, ако го кажеш без грубиянщина, ако го кажеш без да бъдеш груб и невъздържан, защото когато дълго си чакал да не кажеш това не, следващото ти не наистина ще бъде грубо, изригващо и невъздържано. Но ако кажеш не, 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 тогава когато наистина ти се иска да кажеш не,
ще видиш, че дори човека срещу теб няма да ти се обиди. Той ще възприеме нежната граница, която ти си избрал да поставиш. Той ще я уважи. Той ще уважи с респект твоето лично вътрешно пространство, твоето съкровено свещено пространство. Не, не, точно сега не бих могъл, точно сега не мога, въобще не е трудно. Но това не, което ще се научиш да казваш, ще ти отвори много възможности да кажеш да на прекрасните неща, хора, събития, случки, които да допуснеш да влязат в живота ти и в новата вибрация, към която отиваш все повече. Прекрасни 6 неща. Прекрасно начало, от което да започнеш. Ако ти е писнал да те люшка живота и все някой друг да носи отговорност за всичко това, което се случва на теб самия, на твоя живот, ако си взел решение да започнеш промяната, започни от тези 6 неща. Пускай си това лайфче отново и отново, за да ти напомня. Онези, които изпускаш, няма да можеш едновременно да ги движиш, но това са нещата, от които е добре да започнеш. И те ще започнат да правят генерални трансформации в теб и в твоя живот. И ще видиш, че въобще не е толкова трудно. Започни с първата стъпка. Започни с малката стъпка. Започни с първата стъпка, но я направи. Дори да е в грешната посока, я направи. По-добре да направиш малка стъпчица в грешната посока, отколкото да стоиш, да не правиш нищо, да чакаш нещо да ти се случи, да хейтиш хората, на които им се случват добри неща и буквално да се превръщаш в циник, който започва да намразва света, хората и, хубавите неща, които има около него. Започни от малкото, но започни с първата стъпка. Избери кое е това, от което да започнеш. Пускай си това лайфче от време на време да ти напомня. Давай си сметка докъде си стигнал, когато се захванеш с една или друга област от тези, за които си говорихме. И продължавай с малки стъпчици напред и нагоре, защото прекрасно и слънчево същество, когато поемеш живота си в твои ръце, живота ще започне да ти откликва с съвсем нови случвания, които ще манифестира пред теб. Защото всичко това, което излъчваш от теб, зависи от теб. То не зависи от други хора, от други събития, от други лица, от други неща, които се намират извън теб. Всичко зависи от теб. Дори да не ти се получава, това е окей. Но ти знаеш, че си на пътя. Дори когато стържиш и не ти се получава, поне знаеш, че си на пътя. И това е най-прекрасното нещо, което можеш да чувстваш. Аз съм на пътя. Аз не винаги съм съвършен. Аз не винаги съм идеален. Не винаги ми се получават нещата точно така, както ми се иска. Но, аз имам големи мечти. Аз имам силата, след като падна, да се изправя. И след като се изправя, да имам волята да продължа напред. Дори само това е достатъчно да усетя, че съм на пътя. Да усетя, че правя едни малки стъпчици напред всеки ден. Аз продължавам, въпреки ударите, които съм понесъл. И точно тези удари, на които аз съм благодарен, че са дошли в моя живот, че са ме атакували, за да ме събудят и да ме провокират да потърся пътя напред и нагоре. Дори когато не ми се получава, аз ще знам, че всичко зависи от мен и че имам правото да ставам все по-добра своя версия, да се чувствам все по-добре, да възприемам всяко обстоятелство и трудност, които дойдат в живота ми. Като един голям учител, като един трамплин, като една стъпка още по-напред и нагоре. Защото аз знам, че заслужавам живота ми да бъде прекрасен. Защото аз знам, че това зависи от мен. Защото аз знам, че живота е истински меден, вълшебен, дъгичен, пеперуден, слънчев, светъл и прекрасен. И пълен с прекрасни хора, които аз все повече откривам около мен.
Усети ли тази медена енергия? Ето това е. Започни с първата стъпка. А първата стъпка е решението да се превърнеш в най-добрия си приятел. Беше ми изключително приятно отново да започнем деня си заедно и то по този прекрасен начин. Благодаря ти, прекрасно и слънчево същество, че сме заедно. Изпращам ти цялата си любов, изпращам ти цялата си добронамереност, цялата си светлина и съм щастлива, че си тук с мен, което означава, че правиш малки стъпчици напред и нагоре. Всеки ден. Неща, които правиш за теб. Вълшебен да е денят ти. Скоро!